Групата свири и твори и изпълнява парчета в стил прогресив готик пауър метал. Това е много странно и аз не го разбрах. Но те изпълняват авторска музика, предимно българска. И? Групата е създадена през 2011 година, Влада. Давай, като през годините са се включвали в са се включвали различни хора. В настоящия си състав те са от лятото на 2018 година. И бих искал да представя членовете. Стела Попова вокал. Радослав Апостолов сол, китара и вокал. Трифон Николов бас и вокал. Димитър Попов клавиши. И Филип Попратилов барабани. Моля, приветствайте група Анкория! Добър вечер на всички, много се радваме, че сме сред вас тази вечер. Ще смениме стила. Готови ли сте? Готови ли сте? Айде, ставайте.
ръцете. Що е, моля да пуснеш малко вокал в монитора? Не, не е вокал. И ако може малък микрофон съвсем малишко да го дигнеш, тук в монитора, малишко сега. Едно, две, про. Едно, две, проба. Долго има вече. Thank you.
Гласа на нея в монитора. Още го няма. Благодарим ви.
аплодисменти за Анкория! Аплодисменти за Анкория! Thank you.
Аплодисменти за Анкория! Ей.